И какво става, потребители на YouTube? Аз съм от Качалка БГ и искам само да ви кажа, че това е последен клип преди да тръгнем за горското училище, което е утре. Направих последен клип. Искам само да ви приветствам в моят Facebook. Този път в описанието ще бъде само скайпът ми и Фейсбука, за да го няма. По-скоро само Фейсбука ще ми бъде и ще ви моля да влезете на този линк. Ето виждате, само трябва да напишете Благовест Николов, то така на името, ето ма, ще ви изляза веднага. Може да ме разпознаете, че това съм аз по тези картинки, да. Ще публикувам и още неща, но през седмицата няма, защото знаете, че ще хода на горско и за това. Надявам се тук да получа много приятели, да стана известен ютубър и да, взето се надявам на всички тези неща. Харесайте, коментирайте и се абонирайте. Бай-бай от мен. Да, бай-бай от мен.